Скъпи приятели, брати и сестри, надявам се, че сме намалили силата на звука на мобилните апарати, за да не ни смущават, за да не пречим на музикантите и на останалите. Дошли сме да празнуваме празник на духовната просвета и култура, празник на Словото. Миналите дни, минавайки покрай 123-то училище в Красна Поляна, прочетох следният надпис голям пред училището. Училището е храм. Децата са свещени. Учителят е духовен скулптор. С големи удивителни. Голям размер вижда се още отдалече. Казах си, че това ми струва малко прекалено. Без да пренебрегвам важността на образованието, на образователната система и възпитанието. Как би трябвало да бъде преработен за нас този девиз? Може би така. Църквата, в която се получава Божието Слово, е храм. Божиите деца са свети. Господ Исус е духовният скулптор. И тъй като това, нека да се изправиме да започнем с химнът на този празник. Училищният химн, точно така. Върви народ да зове. Двамата брати се трудиха и дадаха живота
благодарението си. Благодарим ти за тези книги, които имаме, които ще си припомним сега. Те молим да благослови всеки един от нас и особено твоята църква, която да бъде не само място, където да се ликуват душите, сърцата и телата, но да бъде онзи център на културата и образованието, което дава мъдрост и спасение за вечен живот. Молим това в името на Исус нашия Господ. Амин. Изпеваме две песни, с които ще прославяме нашия Господ. Първата е Чудесното Божие Слово, защото Словото е центъра на този празник. И втората е Милостта е фар небесен. Онази светлина, която трябва да пръскаме. Нека да пеем. Милостта е фар небесен. 516-та. Идеята за тази песен идва от един стих от Юда 23 глава. Други спасявайте, а към други показвайте милост. Това е служението, което ние, които имаме светлината, духовната просвета, сме длъжни да разпръскваме. Милостта е фар небесен, по песто да я отца.
трябва да използваме всяка възможност, защото може да послужим на Божието намерение, както пеем в тази песен. Тази вечер е по-различна от обикновеното молитвено събрание в сряда вечер. И не знам какви са вашите очаквания, но аз ще ви кажа какво ние сме приготвили за вас, тъй като няма програмки за всеки един. Както би трябвало, може би. Имаме инструментален дует на два пъти. Нашите скъпи християни Габриела Калянови ще ни послужат с своята музика, изпълненията на Хайден и Бах. Пастер Игнатов ще говори за вяра и култура, пастер Алексиев за последното слово, аз ще говоря за делото на Кирил и Методий. И ще има накрая изненади за някои от вас, не за всички. Приятни, разбира се. Ще прочета от Йоанна 1 глава, 1 стих, от послание към евреите, 1 глава, от 1 до 4 стихове. Нека да си справим да чуем Божието Слово. В начало беше Словото и Словото беше у Бога. И Словото беше Бог. Бог, който в многобройни частични откровения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни говори на нас чрез Сина, когато постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете, който е сияние на Неговата слава и съвършен образ на Неговото лице, и който държи всичко чрез Своето могъщо Слово. Той, след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отясно на величието във висините. И стана толкова по-горен от ангелите, колкото името, което е наследил, е по-превъзходно от тяхното. Амин. Нека Бог да благослови Своето Слово и всеки един от нас. Аз ще се помоля, като използвам молитвата на светите братя Кирил и Методий за славяните. Тази молитва е следната. Молим те, всемогъщи, бди на царството ни с благост. Не предавай нашите притежания в чужди ръце, нито поробвай народа ни под езическо иго. Амин. Бог да благослови всеки един от нас. Нека да вземем местата си и да изслушаме първият инструментален дует. Кристиан и Габриела. Адажио от Йозеф Хайден. Thank you.
вечно. Не знам дали знаете вие. Но с какво желание откликнаха на моята покана да участват тази вечер двамата, въпреки своята наситена програма, професионална. Бог да ги благослови и се молим наистина тяхното музикално развитие и професионална музикална реализация да бъде подчинена на Божията прослава и всичко това, което правят, да бъде по този начин. Не всеки, който е поканен, се включва с радост. Първо пресмята ползите от това. Така че трябва да оцениме. Когато в началото на 9 век християнството прогонва мрака на езичеството в Централна Европа, се появяват двама братя, чийто живот влияе върху хода на историята. Константин и Методий са родени в гръцко-българско семейство, родителите живеят в Солун, бащата е българин, братята се стремят да служат на Бога и са ръкоположени както от православната, така и от римокатолическата църква. Но най-важното е постижение, което всички ние знаем, е създаването на славянската азбука, използвана в българския, руския, македонския и сръбския езици. Когато двамата братя се появяват на историческата сцена, в Централна Европа се заражда сблъсък между цивилизацията на франките и на славяните. Под водачеството на Карл Велики, франките разпространяват християнството в по-голямата част от Западна Европа под знамето на Римокатолическата църква. До началото на 9 век те вече са насочили вниманието си към границите на славяните, които се простират от горният край на Адриатика до Балтийско море на север. По същото време православните християни, чието средище е Византия, разпространяват своята вяра до земите на север от Черно море, стигат до днешна Украина и обхващат целия Балкански полуостров. Между римокатолическите франки и православните византийци живеят славяните. Видът християнство, което те ще изберат, диктува равновесието на силите в Централна Европа. По това време западното християнство използва латинския език, а другото – гръцкия. Все още се сътрудничат и не са стигнали до момента, в който ще започнат да се съравновават за сърцата и умовете на едни и същи хора. Но времето наближава и тези хора се оказват славяните. В такава атмосфера се раждат Методий през 826 година и Константин през 827. Бащата, както казахме, по произход е българин и тъй като много славяни са се преселили на юг към равнините на Тесалия, братята израстват в града, където слушат и говорят славянски език наред с гръцкия. През младежките години любовта и към Бога ги кара да мечтаят един ден да занесат благовестието на всички славяни. Но за това има една пречка. Славяните се нуждаят от превод на Библията на свой език, а не съществува общо приета славянска азбука. Минават 36 години, докато бъде създадена такава азбука и нейният автор наистина става двамата братя. Константин учи при Григорий Богослов, като запаметява всичките му съчинения и придобива умение да пише поезия. По-късно се обучават и двамата братя в Магнаурската школа в Константинопол, която тогава е единственият университет в света. Там братята изучават всички гръцки изкуства и науки при превъзходните учители на тогавашния свят. При Фотий Константин освоява държавническо изкуство, дипломация, риторика, диалектика, граматика и антична литература. Моисей пък хвърля всички сили, за да управлява една възложена му провинция. Константин, който живее известно време в дома на патриарха, става там библиотекар. Минават 9 години и братята се справят добре с задачите си. Методий решава да стане свещеник и игумен на един манастир в планината Олимп. Константин започва да го посещава
И в следващите 4 години заедно те работят върху създаването на азбука, която изразява всички звуци в славянски език. През това време предприемат няколко пътувания до Херсон, днешна Украина. Константин се запознава с самарянския и еврейски езици, като се научава да чете на всеки от тях. Запознава се и с рошкия език. През 859 година Константин е на 32 години и го изпращат при хазарите, народ на север от Кавказ. Там той разрешава спор с представителите на юдаизма, официалната религия на тази хазарска власт. В земята на хазарите Константин спечелва 200 юдеи за християнството. И той убеждава с доводи от писанието хората от това руско племе и те също приемат Христос. След като се връща в Византия, Константин и Методий са призовани пред патриарха да дойдат, който им дава задачата да обучат славяните в Велико Моравия на свещеното писание. Пристигнала молба от княз Ростислав. Те молят за отсрочка една година, за да успеят да преведат свещените писания псалтира на новата славянска азбука. Методий е ръкоположен за иеромонах и става църковният водач на мисията. Те наистина се трудят много и завършват преводите на славянски. През много перипетии двамата братя, заедно с 36 послушници, се придвижват през Унгария и стигат до Моравските земи и следващите 42 месеца учат народа на азбуката и водят богослужение по всички селища в Моравия. Мнозина млади мъже се присъединяват към тях и стават техни помощници в мисията да занесат Евангелието на народа на Моравия. Но настъпват сложни взаимоотношения между Римокатолическата и Византийската църкви и двамата братя стават лесна мишена там. Затова са поканени да се явят в Рим при папата. По пътя, който се случва през зимата, минавайки през една част от Алпите, Константин, вече Кирил, се разболява тежко и когато пристига в Рим на 14 февруари 869 година, той умира там. В същото време българският княз Борис се отдръпва от Рим и се обръща към Византия, за да установи една независима църковна иерархия в България. Византия ръкополага епископ и 10 духовници за България. Разбирайки това, папата основава нова самостоятелна римокатолическа архиепископия в Централна Европа. Методий пък е ръкоположен като папски легат на всички славяни. След перипетии Методий отново е в Моравия и делото му там процъфтява. Новата азбука се използва в цялото славянско княжество и Библията се разяснява на хората на техния език. Заедно със своите ученици, Методий успява да завърши превода на свещеното писание на славянски. Въоръжен с тези току-що преведени текстове, той пътува из цяла Бохемия, Полша и Унгария, като проповядва и представя новата азбука. На 6 април 885 година Методий умира на 59 годишна възраст. Погребан е в своята катедрала в Моравия, Централна Моравия, близо до днешната чешко-словашка граница. За съжаление, до 10 години след смъртта на Методий, онези, които се противопоставят на славянски език да се използва в богослуженията там, прогонват от Моравия всички последователи на двамата братя, обучени от тях. Гораст, наследникът на Методий, бяга на север и става съветник, духовен съветник на полският владетел. Това гонение тогава всъщност подпомага разпространението на благовестието из цяла Източна и Централна Европа и нараства броят на вярващите, независимо, че Западна Европа навлиза по същото време в духовен мрак. В Моравия противниците на Методий заличават всички следи от славянската азбука. Но в България на Преславския събор през 896 година славянският език е провъзгласен за официален език на българския народ.
славянската писменост и култура, литература, донесена България от учениците на Кирил и Методий, благоприятстват и ускоряват създаването на нова култура в източната част на Европа, където се налага система на управление, основана на библейските принципи. Българската империя дели световната власт с Рим и Византия в източната част на Европа. Позната първоначално като глаголица, азбуката е усъвършенствана от учениците на двамата братя и става известна като кирилица. Нека да обобщим това, което казахме до тук. Славянската Библия е един от първите признати от Римо-католическата църква преводи на писанието на народен език, т.е. на език, на който говорят обикновените хора. Константин и Методий започват служението си под покровителството на източно-православната църква, ръкоположени са за архиепископ и монах под властта на римокатолическата и изживяват живота си с тази евангелска ревност да направят благовестието на Исус Христос достъпно за всички хора. Сега нашият хор ще изпее заедно с вас общо една песен «Древни думи». Древни думи. Помоля хористите да излезат отпред.
Сега ще имаме удоволствието да чуем пастор Игнатов. Той ще говори за вяра и култура. Тъй като се намираме в този специален момент за България, бихме деня на българската култура, писменост, просвета, култура и писменост, считам за уместно да потърсим и в Божието Слово откровение и препоръки по въпроса за отношението между нашата вяра и културата. Понятието култура не се намира в Библията. Но това, което означава този термин, включва най-съществени библейски принципи. Терминът култура се появява за първи път през 18 век в Европа, в речника на някои философи, и някои от тях означават с него процес на усъвършенстване. Има, може би, повече от 200 други определения за култура. Едно друго определение казва, че културата и етиката се намират в органическа връзка като отражение на човешките взаимоотношения. Библията казва, че човешките взаимоотношения не могат да се осъществят успешно, ако преди това не се изяснят богочовешките взаимоотношения, а оттам и изграждането на ценности, поведение и начин на усъвършенстване. Знаем и това, защо отбелязваме Ден на културата и писмеността на 24 май. Това е денят посветен по стария православен църковен календар на братята свети Кирил и Методий, за което чухме вече тази историческа интересна справка. Те си посветили живота на това славянските народи да чуят Божието Слово и да възприемат правилни отношения с Бога чрез Спасителя Исус Христос. Няма как тези богопосветени мъже да не са знаели и разбирали, че всичко започва от Словото. Включително и в отношението вяра и култура. И ние можем да разгледаме Словото като начало и на вярата, и на културата. От текстовете на Свещеното писание научаваме, че Божието Слово е създало всичко видимо и невидимо. Чрез него Бог дава откровение за себе си, такъв какъвто е. Божието Слово в лицето на Божия Син стана човек и стана плът и стана път на хората към Бога. Няма нищо, което се случва в видимият и невидимия свят без неговия контрол и извън неговото управление. Това се отнася и за човешката култура. Бог използва културата на различни народи, за да ги насочи към себе си, да ги предизвика към вяра в него. Ако преди идването на Господ Исус Христос, Неговото Слово е било познато почти само на избраният народ Израел, то след Неговото идване на земята, това Слово е разпространено в културите на всички народи. Словото твори, Словото приобщава хора към Бога, Словото управлява света, Словото извиква на живот вяра. А вярата променя културата на човека. Словото на вярата е завещание на културата. Известен на всички българи рок-певец Петър Гюзелев, преди да премине във вечността, остави едно кратко, но много съдържателно духовно завещание. Не се тревожете, учете се да бъдете честни. Аз се опитах да живея последните 18 години така, след като повярвах в Бога. Продължете този живот. Включете се в промяната на света.
Не гледайте само на личните си интереси. Подайте ръка на нуждаещите си. Мисля, че усещаме една невероятна сила и свежест в духовното завещание на този мил на сърцето на всички евангелисти и толкова известен деец на културата в България. Да, Петър Гюзелев и до днес се помни от много поколения българи със своята музика и с участието си в Щурците. Но колко са тези, които обръщат внимание на основния аргумент на неговата променена някога култура? Когато повярвах в Бога. Апостол Павел в посланието си към ефесяните ясно показва какво е мисленето и действието на хора, каква е културата на хора без вяра и страхопочитание към Бога. Това той развива на много места, но има една пета глава в посланието към ефесяните, която е много интересна от тази гледна точка. Там се говори против блудството, моралната нечистота, сребролюбието, алчността. Но той насочва безпощадната си критика и към начина на говорене. Срамни приказки, празни приказки, подигравки, измамливи, празни думи са нещо несъвместимо с християнската култура. Тук става въпрос за подигравателно отношение. Става въпрос за желанието да обесцениш другия, да не би той да стане по-важен. По-важен от тебе и да накърни твоето честолюбие. На тази опасна култура апостолът противопоставя друга. Тази на взаимоотношения, на любов към ближния, заради Исус Христос. По образеца на Исус Христос. Става въпрос не за някакви хаотични чувства и временни настроения, а за отговорни взаимоотношения, установени поради вяра в Исус Христос. Културата на любов поради вяра. И по-нататък в същата пета глава апостол Павел напомня критериите и конкретните измерения на тази култура. Любов, жертвоготовност, благодарност, светлина. Нека кажем по няколко думи за някои от тези критерии. Те са много красиви за казване и трудни за изпълнение. Ходете в любов, както Христос ни възлюби и предаде себе си за нас. Говорете с любов. Всяко ваше слово да излъчва любов. Как можем да си помогнем за това? Като мислим за Христовата любов към нас. Като мислим за Неговата всеотдайна жертвоготовност в наша полза. Като мислим сериозно, че Той не се погноси да общува с грешниците, като нас. И умря, за да не понесем и срама, и наказанието на грешници, което заслужаваме. Нека мислим за благоуханието на Христовата жертва като нещо най-важно и най-скъпо. Нека преценим, кое повече занимава ежедневните ни грижи. Христовата жертва, нейното благоухание или ежедневната козметика, която употребява. Нека се оставим Христовото благоухание да се излъчва от нас, като го получим в ежедневно поклонение и общуване с Христа. Апостолът казва, по-добре благодарете. Нека използваме повече слова и думи на благодарност и към Бога, и към хората. И това не е лесно. Особено когато обстоятелствата на живота изпила до краен предел нервите ни. Но нека помним, че благодарността ще запази много повече устоите на нашата самоличност, отколкото непрекъснатото изразяване на недоволство
и чоплене в душевните ни рани. Винаги има за какво да благодарим и на Бога, пък и на много хора. Апостол казва: живейте като чада на светлината, защото плодът на светлината се състои във всичко, което е добро, право и истинно. Нека мислим за себе си като производители на светлина, като източници на светлина. Разбира се, че когато апостолът говори за плод на светлината, мисли за плода на духа, за който говори на друго място. И така обобщава пълнотата на плода на духа, който има родение от Божия дух човек. Любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност. В плода на светлината откриваме още един елемент – истина. Та нали науката търси истината? Нали празникът на българската просвета, култура и писменост е и празник в търсенето на истината? Просветата, науката, културата са инструменти за изграждане на едно устойчиво общество, ако неговите основи са истинни, верни, справедливи. Апостол Павел ни напомня: не можем да открием истината за живота извън основополагащите истини на Божието Слово. Не можем да изградим устойчиво общество и да управляваме живота, ако не виждаме бъдещето на света, светлината на Божието царство, за което той постоянно говори. Съгласни сме, че светът е в глобален морален опадък, както на Запад, така и на Изток. И пълен с политическа неправда. Да, с това сме съгласни. Историята обаче показва, че всеки, който се опитва да управлява света със сила като божество, или да го спасява, в кавички, вместо Христос, с друго учение, с друга просвета и култура, която противоречи на Божието Слово, е обречен на провал и гибел. Никоя власт, никакви крале, диктатори, никакви конфигурации на каквито и да е парламентарни схеми не могат да управляват един народ без визия за Божието царство. А тази визия се дава в Божието Слово, в Словото. Затова като българи и хора с християнска вяра и култура, нека молим нашия Бог да ни изпълни с вяра и с любов, жертвоготовност, благодарност, с прозорливост към Христовата истина. За да бъдем изпълнени, за да бъдем изпълнители на превъзходното призвание, да бъдем Негови съработници и дейци на културата на Божието царство. Амин. Благодарим. Сарабанда от Йохан Себастиан Бах. Ще чуем следващото изпълнение на Габриела и Кристиян Калуянов. Thank you.
ръкопляскане. Сърдечно благодарим за вашето участие и това е един от най-добрите примери на християнска култура, за което пастор Игнатов говори преди малко. Колко много благодат е изляна в в това произведение. И сега последното слово за тази вечер е на пастор Станислав Алексиев, който ще говори за последното слово. Скъпи приятели, днес е 24 май, денят, в който ние честваме празника на духовността и Словото. И тук не говорим само за Словото на културата и за Словото на науката. Тук ние говорим преди всичко за Словото на Бога. Защото делото на двамата братя Кирил и Методий е било с една много ясна цел – да се преведе Библията на разбираем за славяните език. През изминалите няколко десетилетия тази истина беше умишлено потулвана, за да се измести фокуса към светското и към популярното. Но ние следва да знаем, че тези предвестници на реформацията са платили висока цена за своето начинание. А защо са го направили? Защо е било толкова важно за тях да си причинят толкова много, меко казано, неудобства? Разбира се, отговорът можем да намерим в Библията, от която и двамата братя са били дълбоко повлияни. Посланието към евреите, първата глава, първите 4 стиха, авторът е записал: Бог, който много пъти и по много различни начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни ни говори чрез Сина, когато постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете, който като сияние на неговата слава и отпечатък на неговото същество, държейки всичко чрез своето могъщо слово, след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отясно на величието във висините и стана толкова по-горен от ангелите, колкото името, което е наследил, е по-горно от тяхното. Въплъщението на Божието слово е онзи двигател, който е вдъхновил братята да заложат дори и живота си за това дело, да направят достояние това въплатено Божие Слово на нашият славянски език. В своят опус магнум Проглас към Евангелието Константин Кирил Философ пише: което са пророците някога предрекли въплъщението на Христос. Христос идва да сбере народите, защото светлина е Той за целия свят. Ето, сбъдва се в седмия век то. А казаха те: слепи ще прогледнат, глухите ще чуят писменото слово, ще познаят Бога както подобава. Затова чуйте всички славяни, този дар от Бога ви е даден. Дар Божий е за стоящите отдясно, дар Божий за душите, що никога не тлее, за тези души, които го приемат. Това е дарът. Матей и Марк, Лука, Йоан. Те всички хора учат, като казват: които красотата на душите си съзирате, обичайте и радвайте се. А които желаят на греховете мрака и тлението на този свят да пренебрегнат, и които искат да получат рая и да избегнат изгарящия огън, вникнете сега с целия си разум. По много и различни начини Бог е говорил в миналото, ни казва авторът на посланието към евреите. С това се съгласява и Кирил. Чрез различни видения, чрез различни слова, дадени на древните пророци, чрез различни свръхестествени дела, като горящата капина в пустинята, като изходът от Египет през Червеното море. Но въплъщението на Христос слага край на казаното от Бога. Кирил също отбелязва, че ние имаме дар от Господа. И това са словата на четиримата евангелисти. Библейският автор ни казва, че чрез Словото Христос са станали световете. Той е бил този, чрез когото всичко е било извикано екс нихило, от нищото.
в съществувание, в порядък, в ред. Чрез него е станало всичко, ще ни каже евангелист Йоан в своето Евангелие. Той е светлината на народите. Затова и Кирил възкликва: слушайте, цял славянски народе, слушайте Словото, що от Бога дойде, Словото, що кърми душите човешки, Слово, що укрепява сърца и умове, Слово, подготвящо всички да познаят Бога. Както без светлина и радост не ще има за окото зрящо Божието дело цяло, но всичко е ни хубаво, ни зримо, така е всякоя душа без книги, не виждаща добре закона Божи, закона писмен и духовен, закон откриваш рая Божи. Тази светлина, този дар идва на света, за да ни покаже Бога в пълнота, да ни разкрие кой е Той и какво е направил за нас. Идва, за да ни очисти от греховете ни, като става проклет за нас и увисва на Голготския кръст. Плаща цената за Твоя и Моя грях и ни примирява с небето. Не само това, но Той сяда отдясно на величието във висините, за да ходатайства за всеки един и всеки ден в нашата житейска борба. Допускайки го да седне до Него, Бог Отец приема Неговата жертва. И така ние сме сигурни, че всичко, което Той е казал и направил за нас, е истина. Но как ще го познаем и разберем тази истина, ако не ни бъде казана на нашия собствен език? На това обръща внимание и Кирил в прогласа. Такой ли слух тътнеже, щом не чува? На грамотевицата от Бога ще се плаши, а още ако ноздрите дъха над свят не вдъхват, как ще разберете това Божие чудо? Устата не усещащи вкуса на сладостта, човека правят да е като камък, но много повече безкнижната душа в человеците е мъртво нещо. За всичкото и когато мислим, братя, изказваме виделина престойна, която ще изтръгне всички хора от похотта и плътския живот. Та да не би с разсъдък неразумен, щом слушате на чужда реч словото, да го не чувате подобно мед звънтяща. А той и свети Павел, учики, изрече, отправяйки молитвите си, нявга Богу. Желая думи пет да изрека, но всички братя да ги разберат, отколкото безброй слова неясни. Кой човек прочие не ще разбере, кой не ще прибави мъдри притчи, тълкуващи неверните беседи, и както пленността телата овладявате, всички гниещи от тор по-бързо гният, когато от храната са лишени. Те всякоя душа от битие лишена е, когато Божия живец си липсва, когато Словото на Бога тя не чува. Кой може всички притчи да разкаже? Посрамващи народите без книги, говорещи с непонятен глас, дори и всичките езици той да знае, не може да опише немощта им. Обаче, нека своя притча да прибавя. Голяма мъдрост, малка реч да кажа. Голи са без книги всичките народи, понеже без оръжие не могат с врага на нашите души да се сразят. Те са готови за плена на мъки вечни. Без книгата, книгата Библията, на нашия език, ние сме голи и врагът може много лесно да ни срази. Поради невежеството ни относно Христос, живото Слово, животът ни и бъдещето ни могат да се окажат в плена на мъки вечни, казва философа. Словото Христос извоюва за нас пълна победа на кръста. Възнесе се отдясно на Бога и сега всичко му е покорено. Той приема най-голяма почест, защото е сразил врага ни. Ние черпим сили именно от Него и от Неговата победа. Но трябва да знаем и разбираме тази величава победа. Това може да стане, като знаем за нея на нашия собствен език. Константин Кирил заключава своя пролог. А вие, народи, необичащи врага, що мислите да се сразите с Него яко, усърдно дверите на разума открите, оръжие приели здраво днес, което книгите Господни изковават, та главата на лукавия съвсем да смажат. А тези букви, който възприеме,
Христос премъдростта изказва и вашите души укрепва с апостолите, всичките пророци, говорещите тези словеса, достойни ще са врага да убият, принасяйки добра победа Богу на плътта, отбягващи тлението скверно. Животът чрез плътта е сякаш сън. Неподдаващите се стоящи твърдо за Бога ще са като войни, стоящи вдясно при престола Божий, когато с огън той народите ще съди, ликуващи с ангелите вечно и милостивия, славещи непрестанно. И винаги с писаните песни, възпяващи Бога човекомилосърдния, защото не му подобава всяка слава и чест и хвала Божия навеки, с Отца и със Светия Дух, за вечни векове, от всяко творение. Ето за това става дума на 24 май. Създаването на славянски език и преводът на Библията и богослужебните книги на него водят вярващия до възхвала на Бога и на Сина му Господ Исус Христос. Това е същинската цел на делото на двамата братя Кирил и Методий. Затова е хубаво да отдадем на Бога хвала за техния подвиг. Подвиг не само за просвета, но подвиг за духовно пробуждане. Подвиг на среща на Бога с човешкото сърце. Амин. И тъй като сме предизвикани, ето е още едно предизвикателство с текста на следващата хорова песен. Носи светлина. Тази светлина, която идва от Словото, от духовната просвета.
Аз казах, че ще има някакви награди и сега всички очакват какво ли ще е то. Няколко прекрасни копия илюстровани от не за малки деца. С комикси, прекрасни картини, целият живот и служение на Кирил и Методий. Нещо, което отдавна е изчерпано. Просто няколко бройки успях да намеря. Това е за възрастни. Всичко това, което говорихме, с по-големи подробности, много интересно написани от вярващи хора и художници вярващи хора. Тази книжка сега. Искам да попитам, кои са дошли за пръв път тази вечер тук? Има ли такива, които за пръв път са дошли на нашето събрание? Ако има такива, ще получат веднага едно копие. Брат Емо, може ли да разнесеш тук на този наш брат, който да е той, както и да се казва. Бог да го благослови. Нищо, по-скоро. Там едно момиче се обади. Там ви кажа, че е мой преподавател. Твой преподавател? Той празнува. Така ли? Значи той е твой скулптор професионален, така ли? Да. Добре. Някой, който е поканил човек за днешното събитие и той е дошъл или не е дошъл, да вдигне ръка, за да получи една книжка, за да му дадете, ако не е дошъл, на Сашка, сестра Сашка. Други, които са поканили и не са дошли техни приятели, за да им стане достояние. Брат Иван Кънев. Искам и на музикантите, занеси на Габи и на Крис. Те пък ще дадат на други, ако знаят историята. На членовете на квартета. Някой, който наистина смята, че може да му послужи, имам още 3-4 копия. 4 копия. Разбира се. За кмета на Панагюрище. Разбира се. И брат Чавдар за кмета на София. Да. Добре. Благодаря. А за хористите и за музикантите има мерси. Да кажем накратко богослуженията в неделя. Ние ще имаме нашето богослужение от 10 часа и това, което е пропуснато в бюлетина, ще имаме отслужване на Господна трапеза, както е нормално през последната неделя от месеца, както стана традиция. Нека да бъдем подготвени и да дойдем с изпитване на сърцата и истинско поклонение пред Бога. Неделя от 10 часа и вечерта от 18 часа второто богослужение. Който не си е набавил вестник Зорница, може да намери копия от, за съжаление, майския брой, го чакаме. Може би в неделя ще го има. По някаква причина се е забавил, но имаме априлския такъв. И сега ще завършим с ти светило на онези, които ходят в тъмнина. Някои от вас ще разпознаят, че това е германска мелодия, даже химн, но какво пък? Днеска сме пееме химни, предимно.
наистина нашата молитва. Но ние се молим и за християнските училища, колкото да са малко в нашата родина. За начални, за основни, за висши, философски училища. Молим се за учителите и християни, които служат в образователната система на тази страна. Молим се за всички ученици, за студенти, за абитуриентите, които завършват. Благодарим ти за това, което имаме, и те молим да ни даваш радост, когато Твоето Слово се разпространява и преодолява граници. Направи ни да занесем тази светлина. И сега нека да се помолим с думите на Господ Исус Исус, който ни научи да се молим с молитвата: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Нека да спеем отново първия куплет на химната.